Дошли в играта Prototype. Това е следващата игра, на която ще направя поредица и може би през следващата седмица или една част от дните през следващата седмица ще има клипове на нея, само тъй като заминавам за почивка. Това е играта, която спечели всъщност вашият вод. Някъде около 800 точки събра играта. На второ място беше, мисля, че Max Payne 3 с около 600 точки. Max Payne 3, между другото, определено е игра, която бих искал да видя, защото ми е изключително интерес. Все пак е нова игра и така нататък. За тези, които не знаят какво е Prototype, ще играя на Normal Visual, защото все пак не съм пусти да играя на Easy. Prototype е страхотна игра, знам, че има хора, които все още не са играли и не са я виждали, да имах предвид. И сигурен съм, че ще ви хареса, хора. Не знам, това е адски различна игра, между другото, за моя канал и ще се влюбите буквално в Алекс Мърсър. Very attack and special to discover new hand. Така, добре. Има много комбинации, много компота, простоти. И започваме. О, нямам търпение, човек. Направо нямам търпение. И запомнете това, което ще ви кажа. Девастатор. О! Това е между от първата игра, на която направих клип с коментар. Alex Mercer. I'm the reason for all of this. They call me a killer, a monster, a terrorist. I'm all of these things. Hey, someone released a lethal virus in Penn Station. I woke up in a morgue. Now I hunt. I kill. I consume. I become. I'm gonna find out who did this to me. And I'm gonna make him pay. Забравил съм, между другото, историята тотално съм я забравил. Това игра е CS. Майко, дълно да не ми хванат завтурските права. Подяволите. That's it, guys. Това беше от играта. Надявам се да ви харесва клипа и поредицата. Това беше, за жалост, някакви късмет с започването на играта. И така. Where's your commanding officer? Sir, he's in Times Square. I'll call for Trent. That won't be necessary. This dude is total badass. Добре, окей, хора. Между другото, като видях зомбитата... О, какво става, бе? Така ли започваш играта? Kill the military personnel. А, това е нещо като туториал, така че спокойно. Така е, нали? Прав съм. To perform a basic attack. Добре, окей, бебе. Окей, бебе. Така. Ей, тези неща трябва да ги събираме. Защото те ни пълнят кръвта ли беше... Чай са, чай, не знам какви са контролите. А, можем с това, окей. Така, къде, откъде не стрелят? Special attack с десен бутон. Чай, къде са? О, какъв е този дебилия, бе? Майко! О, е! Добре, това беше ако... Нещо не ме направи, complete it, така.
Така бягам, нали така? Така, той умря, горкичкия. О, човек, не знам контролите в момента. Така. Добре, трябва да вземе. Добре. Objective complete. Окей, ето, изпърнах и първата. Така, double tap and hold movement. Ай, така можем да бягаме. И така можем да бягаме, добре. Сега. Трябва да стигнем до тук. Както виждате, масова паника. Между другото, много, много интересно. В момента това е туториала, така че не се безпокойте. Аха. А ние как? Така ли вървам по това? Уф, да, ето вижте това, човек. Е, това е бруталното, разбирате ли? О, май гад! Окей, човек. Айде да скачаме долу. Objective complete! They took everything from me. Oh my god. They're responsible. И сега ще... The Claws, окей. Mission complete. Mission objective, kill the military personnel. Къде сте? Аха, окей. Айде, motherfucker, лате ми тука. О, damn. О, ти си. О май гад, какво беше това, е? О, това ли беше спешъл атака? Съвсем съм ги забрал тези неща. Е, какво правиш тази базука, бе, момче? Какво правиш тази? Ела тука, бе. Опа, не! О, вау! Вау, защо чак там? Че? Ох, майко, това е брутално якото, човек. Това е брутално якото. Само да не ме убият сега на туториал още. Така. Добре, мисля, че на туториала беше заложено да умрете. И между другото, като говорихме за игра с зомби, определено някой каза, че Dead Light, как беше? Dying Light. Че... Не, как беше, бе? Дето играх в канала. Dying Light била най-яката с зомбита. Ами не е така. От моята гледна точка, за да бъде една игра с зомбита супер страшна, то трябва наистина да сте на... О, майко, танка. Наистина трябва да сте, смисъл, да има survival елемент. Например, както ще бъде Resident Evil 7. Така, преди така, смисъл, както бяха Resident Evil 3-2. Смисъл, да ви е страх да играете, да наистина да можете да умрете и то лесно, смисъл, а не да пуцате яко. The Last of Us е... Да, става, по принцип. Так, какво трябва да правя тук, бе? Охо! Оооо! Добре. Само как ги локвам тези таргети? Как ги... Не, ще умра, верат. Така, един е долу. Не, наистина забравих, по-точно докато ви обяснях, забравих да видя, сега ще умра между живото, няма как да го умира това. О, а това ли е само, бе? Е, как, смисъл, трябва просто да го натисна? Добре. А, не, но, добре, не го унищожих, няма, че не. Окей, да отиваме при другия. Е, исках така да го убия. Добре, това е явно просто за нещо като предвижване или просто не видях как се няма. Ела тука, бе! Танк ли, манк ли си? Опа! Бум! Бум! Айде! Още един танк има. Така, то се изглежда доста по-голям. А ако мачкаш колите, момче? Играта си беше изключителен хит, между другото. Айде! Доста... Вижте как ми пълнят здравето, между другото. Така, нека да продължим. Хоп! Уууу! Такси! Искам да се предвижда, защо само таксите има в този град, бе, човек? Кво е това, бе? Ти зомби ли си, бе? Като го задържа, добре. А от някъде мисля, че... Абе, сега ще ги разберем нещата, като свърши това. Me no like this. Да, това е точно зарязане. Не, такива изроди. Ето на такива... О, ти си много опнати, бе, брат. Айде, един отдолу. Къде са другите? Ела тука, изрод. О, как го ща... Какво е отражданец на нещо? Tap to target. Добре, чакай. Адски нова екип тази игра. Чакай, къде отиваш? Къде отиваш, бе? Ла, тука горе ли ще се бием, бе? Айде! Така, къде са другите?
Това ли? А? Давай! Добре. Така, нека си напълним хелт бара. И къд... Мале горките зомбите, къде отиде другото? О! О, съжалявам, зомби! Добре, нека да отидем тук. Е, добре, лека полека ще се... О, чай! Е, брат, ела тука! Така... О, хора, между другото, да, добре дошли в прототайп. Е, това е прототайп. С адски екшен ще минава спокойно, това е само тюториала. И между другото... Е, това не искате да се случва по време на игра. Страх ти има една ужасно нещо, което може да се случи. Така. Втората... А той ли е извикал страйк тима? Ела тук, Букук. Опа! Ей! А, консюм! О, това ли беше той? Сега ще го... О, девастатор. Девастатор. Много странно интерчест казано, сега ще се будим от съняне. О, не, това беше пълна... Аааа... Сега ще разберете. The last person responsible for all of this dies tonight. If we make it out of here, you think you're ready? I was made for this. Damn! Май, как ми се доигра тая игра. Адската игра, човек. Добре, това беше тюториала, хора. Нямам търпение да почнем с историята, често казано. Естествено, защо ще останем? 18 дни по-рано. Значи, да. Може сами да справите извода вече. Точно това ще да ви кажа, че това е по-рано. Кентек Морг. Кентек Бюринг. Грамърси. Нещо такова. Така, сега сме ранени, естествено. Само по-точно, нещо сме ранени. Все още не сме добре от това, което са ни правили. Мазнярите, човек. Елиминиращият отряд. Елиминиращият отряд, хора. Е, те трябва да ги цепнем. О, май... Е, това е. Е, гати гадовете, човек. Ето, тук осъзнаваме, че нещо не има. Понеже сме били обикновени хора преди това. Изведнъж можем да скачаме, изведнъж можем да поемаме куршуми в нас. What the fuck става, човек? Добре, приключваме до тук. Space to charge your jump and clear the gate. Press and hold. Е, така скача. Хоп! Вие коста. Добре, в Крайтек. А не, Гентек. Джентек. Гентек. Добре, хора, приключваме с прототайп. Естествено, дайте си плюсчето. Дали, харесването, за да просто да ми мотивирате още повече да правя следващия епизод.
И също следващите клипове ще бъдат само на прототайп, тъй като, както казах, ще ходя на почивка и общо взето няма да ми остане време да правя други клипове в момента. Добре, надявам се, харесва този клип, ще се видим следващия и до тогава. Бъде здрави! Опа, опа, опа. Това Фреди е най-лесен между другото. О, не. О, не. О, не. Прецакам съм. Прецакам съм, човек. О, Фреди, не съм тука. Не съм тука, брате. Не съм тука, брате.